Господин Узумов, загубихте дербито с Виктория. Как видяхте двубоя? Ами, двубоя очаквано. Отбора на Виктория е много по-добре обигран. Ние се събираме много рядко вече поради ред други причини. Момчетата, който може да идва на тренировка, тренира колкото може. Сега такива са условията в момента, така че не мога да ги опрекна тях лично. Дадаха това, което могат на този етап. Поздравявам отбора на Виктория. Наистина един млад състав, млад отбор, който има бъдеще пред него. Поздравявам ги с следващата победа и им пожелавам успех. Бъдещето на Локомотив какво е тук нататък? Бъдещето на Локомотив в момента е, да кажем, не искам да бъда песимист, но не е розово положението от Локомотив. Говориме, че състезателите нямат нито договорни отношения с клуба, нито получават някакви финансови средства, така че това, което дават, повече от това не може да се изисква на този етап, защото нямаме право да го правим. Значи целта пред отбора... Целта пред отбора е да останем в групата, но и там мисля, че ще ни бъде много трудно да го направим, да постигнем тази наша цел. Защото, както продължава в момента, не виждам нищо добро за Локомотив. За съжаление.